Добро утро от ден 3 живот на каравана. Сега се събуждаме, време е да ставаме, да закусваме и да плажуваме. Снощи не завърших влога, защото щях да снимам, но почна музика в Dirty Deep Zone, бяха там. Не знам как е минало, не ходихме. То се чуваше супер много, но май беше празно, защото рано музиката приключи, а иначе си се чуваше доста. А и като цяло аз ви казах, че няма хора, доста е по семпо туристи и не знам дали въобще си е заслужавало да поканат изпълнители и то да е заведението да няма никой. Ще видим днес също трябва да има някакво парти, така че може да ви снимам нещо. Хайде, до след малко. Бях да снимам и ето този бански отново от Lake BG. Ще видя след малко снимките, защото нищо не се вижда в момента на слънцето. Дори аз не виждам какво снимам. И е време да ходя да закусваме. Ето за закуска правим пържени филийки. Днеска обяда, здравословна салата, пържолки и наденички, като пържолките ни ги направиха нашите комшии по каравана, на които супер много благодарим. Изненадаха ни с обяд днес те. Щяхме да ходим да я хапваме на заведение, но си имаме току-що изпечени пържолки. И ето. Това е да си на каравана. Удобството, че можеш да си изготвиш по всяко едно време, каквото искаш, не се налага да ходиш на заведение, пък и комшиите ти са дружелюбни и споделяте храна заедно. Нашите комшии даже ни донесаха и десерт. Имаме сладоледче, диня и пъпеш, така че много им благодарим. Ето там на барбекюто ни бяха опекли пържолките и за тях. Едната каравана до нас е свободна, от утре идват нови хора. Честно казано, утре ще ми липсва като си тръгнеме, защото е доста готино. Здравейте, ето ни, вече с мама. Сега ще оценяваме пуканки. Това е нещо ново за българския пазар. Това са Кръсти Крънч пуканките, които може да откриете в страничката в TikTok. Може и да ми пишете, аз ще ви пратя откъде ще ги поръчате. В момента имат 3 вида, като едните са с шоколад и карамел. Следващите са с маршмело и ягода и шоколад. И последните са с карамел, кокос и бял шоколад. Сега почваме да отваряме и да пробваме. Мама ще дава пуканките, аз държа телефона. Тези са с натрошени ягодки, розовки. 10 от 10. Киселички, хубави. Представям си ги с едно самързби с горски плодове. Така, тези са за мен 9 от 10. Давай кокосовите. Ето кокосче. Едно за мен. Тези са ми 8. 9 от 10. Тези са като бомбони Рафаело. Шоколадови. Така. Тези са като трюфел бомбонки. Много различно и много вкусно. За мен тези са 10 от 10. Ако искате още такива видеа да рейтваме продукти, пишете. А сега отиваме, т.е. ние сме на плажа и тук става с фрапенце, бяло фрапе и това е брутално. Ето тя иска пуканка. Ето, деми. Вече. Така, а сега е време след пуканките да минем на витамини, да си приемам дневната доза витамини. И понеже правим апдейт на живота на каравана, давам ви един съвет. Не носете много багаж. Вземете си най-необходимото, а то е бански, някакви удобни къси панталони с потник или тениска, джапанки, бело.
Не носете рокли, не носете сандали, не носете преси, шуари, защото вие реално по цял ден сте на плажа. Нямаме повече пуканки, на каравана и да, не ви трябват. Моя голям куфър съм облекла само банските. И за кучетата. Вики е в морето, а те не уиски. Били на плаж, изкъпахме се, оправихме се и отиваме на разходка до Созопол. Ето я и мама, ето ме и мен. Ето го и уиски. Тримата ще ходим, другите си останаха на караванката. Виждате, направила съм си съвсем лек грим, като съм заложила повече на хайлайтера. Носа не съм си го пипала с нищо, дори фондиотен нямам на него. Защо? Защото ми е много изгорял. Не си признавам, не съм си слагала никаква слънцезащита, нито на лицето, нито на тялото. Уж седях пък максимално на сянка, но погледнете ми носа. Направо съм като такъв рак на носа. Като камбичка ми е хубавото носленце и малко ме боли, защото е изгоряло. Само съм го намазала с бочко. Хайде отиваме в Созопол и ще се включим оттам. Яхтеното пристанище на Созопол. Общо взето всичко си е същото. Това е уличката, която е от пристанището нагоре към стария град. Спомням си така, имаше сергийки, когато сме идвали с баба и дядо, като дете съм била. Ето тук е античният театър, където има най-различни представления и Аполонията, която се прави. Няма много хора, виждате, но за сметка на това пък заведенията са пълни. Искахме да хапнем в Джанам, но не сме си направили предварителна резервация и всичко беше пълно и затова сега ще сме си гладни. Идваме към Черноморец, тук виж нещо да ядем, защото все още не сме яли. А защо не сме яли? Дълга и широка за разказване. Отидахме да се снимам на едни скали. Ще ви приложа снимка някъде в влога, ако не може да ги откриете в моя инстаграм профил. И да, време беше да отидем да ядем, защото навсякъде беше full max в Созопол и нека да видим какъв ще ни е късмета в Черноморец. Мислим да отидем на мексикански ресторант, защото по радиото рекламират мексикански ресторант, така че хайде да видим ще имаме ли късмет. Опа! Утро от последния ни ден на каравана, днес си отиваме и е време да събираме багажа. Ето тук виждате куфара, който не облеках. Облеках само бански и си панталони за вечерта. Вчера само една рокля, като ходихме до Созопол. Да направя един апдейт. Вчера ви казах, че ще ходим да ядем на мексикански ресторант. Ресторантът се намира в град село ли е Черноморец? Да, в село Черноморец. И искам да ви кажа, че беше супер вкусно и супер готино и различно. Така че ако идвате на Градина, Созопол, Черноморец, отбийте се. Много вкусно и много готино място. Сега ще съберем багажа, след това ще направим един плаж и по някое време ще тръгнем. Това е от сега. Какво правите? Пие капучино. Фрапе. Абе ти си италянка ли, манойко му? Тук пък другия спи, да не ме изпусне от поглед. Знаеш ли как те изпуснал? Не знам просто. Не те е усетил въобще. Че ходих на парти. Да. Казаха да не ви показваме, но как да не покажа къде спиш и как си се завряла, да се заклещиш дебелано. Седял ми е на пижамата. С нощи на... Викам, не иска да дойде. Не искаш ли, мамо, без мен не можеш. С нощи на Дърти имаше парти, в караваните се чуваше, но не беше нещо, кой знае колко фрапантно, но пък музиката беше топ, беше много хубаво и до 5 часа беше партито. Трябва да знаете, че четвъртък, петък, събота си има партита и е малко по-шумно, чува се, но пък в крайна сметка на морето сте. Не сте дошли на бално санаториум на Павел Баня. Не е по-шумно от Трел парк 3. Да. 10 часа под балкона да ми че се. Да.
Но беше много яка музика, наистина много ми хареса. Море, звезди, дебе и хубава музика. Топ комбинация. Сме си вече за София, в Бургас. Ни спряха полицаи. На кръговите в Бургас от най-лявата лента не продължавайте направо, а имате само да завиете наляво и ето вижте с какво се здобих аз. 8 фиша за едни 800 лева. Аз с 4. За едни 400 лева. Така че морето ни завършва много хубаво. Каквото такова, просто аз съм си фончо шофьорчето, винаги карам бързо, винаги такова, няма какво да направя. Но фишовете ми, между другото, всичките са с 13 км, 12 км, 15 км, което... Моите са така. Което е малко смешно, ама сега така е, поне 20 км да беше гратиса, той не е. Продължаваме да пътуваме, навънка е 35 градуса, освободихме караванката, обядвахме и сега сме се натоварили цялото домочадие, умираме от жега. Но климатика работи, но въпреки това е топло, кучетата не ги свърта, защото им пече и не знаят къде точно да легнат. Вижте ми изгорелия нос. Положението е още по-трагично. Виждате и Шанел в кадър. И сега нека направим едно бързо обобщение. Бихме ли повторили на каравана? Аз лично с две ръце бих повторила на каравана, защото супер много ми хареса цялото преживяване. Хареса ми и свободата, която имаш. Да си на открито, под звездите, близо до морето, на пясъка. Хареса ми, че на караваната имаш удобства като баня на своята каравана, може да си готвиш. Това, че не трябва да си постоянно с колата и избягахме от това. В София сме нон-стоп с колата и нали, сещате се. Да. Другото, което е, споменах ви, че цената на бунгалата на караваните е 300 лева, но реално погледнато аз сметнах, че за 10 дни 300 лева, 3000 лева. Това ти е нали, само спането за 4 човека семейство. Според мен до някаква степен е изгодно, защото пък Леля ми с нейните деца и мъж искаха да ходят в Бургас, в началото на Бургас на хотел, който беше без закуска, без абсолютно нищо и да ми искаха 2400 лева. Реално като сложиш 2400 плюс горивото, плюс храната, плюс паркингите по плажовете, то също става 3000 лева и удобството да си нон-стоп на плажа и когато искаш да си във водата, когато искаш да си в караваната и да си легнеш, го няма. Така че всяко нещо си има плюсове и минуси. Като цяло на морето цените и на храните са доста по-завишени. Не знам дали ви споменах в предния влог, вече не си спомням. Цените за храна, едни калмари са 30 няколко лева на плажните капанчета, мусака, обедно меню около 20 лева е яденето. Така че не знам еврото ли е, просто няма туристи и гледат да се избият от малкото, които има, но да, завишени са цените. Но, както се казва, всеки има нужда от няколко дни почивка и в крайна сметка хората за това работим, за да си дадем някакво удоволствие. Ние продължаваме да пътуваме. Това беше от апдейта за караваните, за нашето преживяване. Мамо, сподели ти, доволна ли си? Хареса ли ти? Да, много доволна. Би ли повторила? Бих повторила, да. Много ми хареса. Даже съжалявам, че даваме ли положителна оценка на цялото преживяване? Махаме 10. Фишовете. И аз давам 10. Що фишовете също не ме. Да. Това е, момчетата не са виновни. В интерес на истината да ви кажа, адски културни, интелигентни момчета, които бяха полицайчетата. Направи ми впечатление, че момчето, което се оказа на около 30 години, поне е така видимо, с учило, с значки, с такова звездички по пагоните, евала, което е просто не е нормално да се направи. Да, аз пак го казах и в предишен блог.
Не може с 10 км и с това. Значи тези, които ще карат с 200 км и с 300, ще отидеш си плати и няма да му дадат фиши. Моите всички фишове са с по 13 и 14 км, аз ги видях. Това е положението. Общо взето, каквото такова. Надяваме се апдейтчетата от морето да са ви харесали. Надяваме се влоговете от морето да са ви харесали. Ще има скоро пак влог. Хайде до скоро. Весело лято. Приятно море, ако не сте ходили. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и ме последвайте в моите социални мрежи. Чао! До скоро!